Силна четворка, бе. А? Една силна четворка. Как има силна? Не, не има петна толкова. Ай, според мен си заслужава. Добре, добре. Ма малко ножата. То надали ще ми да е по-висок. Малко ножата, да. Ама не трябва да така? Не, в играта е малък, иначе е за моята залога е голям, да. Ау, няма. Супер. Няма да има облак. Айде бе! Ей, още един облак. Още само още един облак. Още един. Да. Да, нещо. Да вада пачките.
Ако напълни екрана, няма се разсърда да ти кажа. Ау, почети. Ей, де е? 6.45.